От Дъбравата при Мамре Авраам тръгна на юг към Негев и се засели в Герар. Там той казваше за жена си Сара: тя ми е сестра. Затова герарският цар Авимелех прати да взе Сара. Но Бог дойде при Авимелех на сън през нощта и му каза: ето, ти ще умреш заради жената, която си взел, защото тя си има мъж. А Авимелех не беше се докоснал до Сара. Тогава Авимелех продума на Господа: Господи, нима ще погубиш един невинен народ? Не каза ли сам той: сестра ми е? Също и сама тя каза: той ми е брат. С чисто сърце и с чисти ръце сторих аз това. Бог му отговори в сън: Да, зная, че си сторил това с чисто сърце. Аз те и удържах да не съгрешиш пред мене и не те оставих да се докоснеш до нея. Сега върни жената на човека, защото е пророк и ще се помоли за тебе и ти ще останеш жив. Но ако не я върнеш, знай, че ще умреш, ти и всички твои. На сутринта, като стана рано, Авимелех повика всичките си слуги и им извести всички тези неща. И човеците много се оплашиха. Тогава Авимелех повика Авраам и му каза: Какво ни стори ти? С какво съгреших пред теб? Та навлече на мене и на царството ми голям грях. Какво те накара да постъпиш по този начин? А Авраам му отговори: Помислих си, няма страх от Бога на това място и ще ме убият поради жена ми. А и тя наистина ми е сестра, дъщеря е на баща ми, но не и на майка ми. И ми стана жена. И когато Бог ме поведе да странствам далеч от бащиния си дом и казах: направи ми тази добрина. На всяко място, където отидем, казвай за мене: брат ми е. Тогава Авимелех взе овце и говеда, слуги и слугини и ги даде на Авраам. И му върна жена му Сара и рече Авимелех: Ето, земята ми е пред теб. Живей където ти е угодно. А на Сара каза: Ето, дадох на брат ти 1000 сребърника. Това е знак за твоята невинност пред очите на всички, които са с теб. И пред всички човеци си оправдана. И Авраам се помоли на Бога. И Бог изцели Авимелех и жена му, и слугините му, и те започнаха да раждат деца. Защото заради Авраамовата жена Сара, Господ беше заключил всички утроби в дома на Авимелех. И рече Авимелех: ето, земята ми е пред тебе, живей където ти е угодно. А на Сара каза: ето, дадох на брат ти 1000 сребърника. Ето, това ти е покривало за очите пред всички, които са с тебе, и пред всички човеци си оправдана. Битие, глава 20, стихове 15 и 16.